Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! Ветото на президента ни дава възможност отново да осмислим една наистина важна за българските граждани промяна и отново да дебатираме върху текстовете. Всъщност целите, които се поставя законодателя, по негови думи са инвестиция в здраве, изчистване на въздуха и въвеждане на принципа замърсителя плаща. И тук трябва да отговорим дали тези мерки, които са предвидили увеличаването на данъците, ще постигнат тези резултати. Аз ще ви цитирам едно изследване на Deloitte, което Холандия поръчва. Холандия има проблем с старите автомобили или по-точно с технически неизправните. И тук обръщам внимание и подчертавам технически неизправни, защото ако просто натоварим ни стари автомобили с по-висок данък, може да стигнем до несправедливост по-нов автомобил, който замърсява, защото е технически неизправен, да плаща по-малко, да му намалим данъка, да увеличим на стари. Тоест това може да доведе до несправедливостта. Холандската държава възлага и заплаща доста да разбере къде отиват нейните, забележете, технически неизправни автомобили. Оказва се, че една от основните дестинации е България. Холандия стига до извода, че България е тази дестинация, защото в България действа технически и екологичен занижен контрол. Технически и екологичен. Тук за данъчна политика не става дума. Вдигайки данъците, ние няма да решим проблема с техническия и екологичния контрол. И сега ви цитирам отново този въпрос към бившия министър Радев, когато го попитахме на колко коли е отказана първоначална регистрация поради непокриване на екологичните норми. Отговорът гласи, че екологични норми няма. Няма норма, над която да бъде отказана регистрация, а няма и газ-анализатори в нито един кат в България, освен един в София, който е получил такова дарение. Тоест, преди да бъде решен този проблем, а да не говорим за последващия, за текущия контрол, където при годишните прегледи контрола не е занижен, на места е направо анархия. И преди да решим тези проблеми, вие прибягвате до увеличаването на данъци. По този начин няма нищо екологично да се реши, няма да се изчисти въздуха, нещо, което вярвам, че всички искаме. Напротив, просто ще бъдат събрани малко повече данъци, без обаче да имаме гаранция къде отиват тези пари. Тоест те отиват в бюджета, тези пари не са целеви, те няма да отидат като, както в Румъния, има такива екологични компоненти, инструменти, но те се харчат само за екологични политики, само за инвестиции в газ-анализатори, само в текущ и първоначален контрол. Нищо такова няма тук и затова закона няма да изпълни своята цел и затова трябва да помислим отново и ветото ни дава такъв шанс да вземем правилното решение. Благодаря ви. Благодаря, господин Божанков. Напълно съм съгласен и мога да дам и още един пример за политика в тази посока, която не е въпрос на увеличаване на данъците, но би имала ефект. Много коли в нашата държава се движат без съоръжения за пречистване, каквито са DPF филтрите, каквито са катализаторите. И ако отворим интернет и напишем купувам катализатори, ще намерим стотици сайтове, които действат в момента. И страшно много нерегламентирана търговия именно с такива компоненти, която и в момента е категорично забранена от закона. Това е опасен отпадък и действа много строг режим в закона за управление на отпадъците. Това е въпрос на воля от страна на държавата, въпрос на контрол и въпрос да се свършат институциите работата. Те хората, които извършват такава дейност, дори не се крият в България. До такава степен явно действат. И това би имало отражение върху въздуха, това би помогнало на България, несъмнено в посока на да неутрализираме последиците, които грозят България, т.е. да плащаме глоби, защото България е осъдена. Но ето това не е направено, но първо е прибегнато към увеличаване на данъците. Благодаря. Благодаря, господин Божанков. Повиквания, господин председател, са грозни от залата. Аз много уважавам колегата, който се изказа преди мен. В България, колегата Марков, който се изказа преди мен, господин Цветанов. В България не просто умрели, в България помните, че много хора се самозапалиха и изгоряха като факли и хората продължават да се управляват.